Българският видеоарт, макар и да се заражда в лоното на постмодернизма, събира и изживява в себе си и чертите на модернизма, в изказа, в тематиката, в средствата, които той заема от живописта, а също така от сценичните и екранните изкуства. 90-та година нещата се обръщат и той много силно започва да чувства най-скъпите неща, които е преживявал. Много от творците усвояват неговите особености, като ползват монологичните форми на представяне на персонажа, както това е направено от Дойчин Русев и Петя Димитрова. За тях живата човешка реч е адекватна на екранен език. Започва да търси от родината си някак да иска още нещо, като нещо, което не може да се насити, иска, търси някакви артефакти, търси спомни си приятели, които живееха в Леги, в Бруклин. И целият апартамент беше с пренесени. Всички ти бяха, като имате на предвид, че този, който свирише на барабани, той също беше кобра полицай, нелегално. Но някакси това не им правеше впечатление на тях, колко сме нелегални. Нали сме си добри хора, нищо лошо не правим в Австрия. Пееме си само. Най-смешното беше, че текстовите този австрийца не ги пишеше диктуваше ни ги на английски, не ги пишеше на български букви и така учихме текстовете. И немски така или иначе не знаехме за какво да го учим то немски. Ние всяка година си тръгвахме за България. А на мен не ми трябваше по принцип то немски, защото аз пеех повече по такива сръбски заведения, босански заведения и кроатски заведения. И за какво трябва да говоря немски? С кой? На мен югославенския си ми беше като втори муташ праха. И така... Живота някак си вървеше, бутахме го, беше интересен. Имаше екшън, имаше турмози, имаше побоища по заведението, имаше абсолютно всичко, какво трябваше да се случи, трябваше да се случи. Мога даже да ви спомена, не знам дали ще ви е приятно, но два пъти съм изнасилвана тук, два пъти съм имала пак такава ситуация за изнасилване, където съм бягала от нея. Няма на кой да се оплачеш. Просто няма на кой да се оплачеш. Ти си нелегален. Не приех предложението, защото аз пуснах обявата. Това е изключително! Пуснах я и, достигайки нивото си на некомпетентност, намерих екип, който да води интервютата. Събрахме се в градската галерия и зачакахме. Притеснявахме се не по-малко от кандидатките. Започнахме с текста на обявата. Цюрихска галерия набира млади дами с приятна външност, художествено образование за работа с новите си клонове в Солон и Сиракуза, за да потвърдят кандидатките, че се явяват на интервю именно по тази обява. Потвърдиха. Готовност да заминат до края на месеца в Солон за среща с госпожа Пехштайн, заявиха. Едното от момичетата му се налагаше да се върне веднага след срещата, за да довърши магистратурата си. Предпочетеният за месторабота клон беше Солон, заради близостта и заради професионалния интерес към византийско изкуство и съответните институции в град Солон. Това, че всъщност става дума за работа като продавачка, не притесняваше никого, защото си е част от изкуствознанието, и въпреки, че липсва практически опит, все пак става дума за по-различен вид стока и съответстващо лично отношение. Работата, извършвана срещу заплащане, трябва да доставя удоволствие. Нелюбима работа срещу голямо заплащане не се приема. Зависи все пак какво е заплащането и стремежът е да се намира работа пряко свързана с личните занимания. Тъй като госпожа Пехштайн се интересува главно от броя на клиентите, които кандидатката може да привлече, присъстващия на интервюто приближен на госпожата беше помолен да влезе в ролята на клиент. Клиентът проявява интерес към картината, а кандидатката трябва да го убеди да я закупи. За трафик на хора всички бяха чували –